Здравейте и добре дошли! Днес ще обърнем внимание на събитие, за което споменах в предишно видео, преди около месец. През изминалите седмици мащабите на това явление нараснаха значително, но за моя изненада медиите продължават да не го отразяват. А вместо това фокусът е насочен към бушуващите пожари в Съединените щати. Ето защо реших да дам гласност на тази тема, с надежда да достигне до повече хора. Не ме разбирайте погрешно. Размерите на това природно бедствие са огромни и единствено се надявам всички да са добре и да са в безопасност. Но това събитие, към което е насочено видеото, може да бъде само началото на нещо по-голямо, което потенциално ще промени живота ни. И колкото и да го отричаме, всички знаем, че голям процент от нещата, които се случват в Щатите, засягат целият свят. Затова, за пръв път в началото на видеото, ще ви подканя да го споделите, за да достигне до възможно повече хора. А сега, нека да започваме. През последните седмици в Съединените щати се наблюдава невиждана досега активност на неидентифицирани летящи обекти НЛО. Последният доклад на Пентагона разкри стотици нови наблюдения, което предизвиква опасения и множество въпроси сред обществото. Паниката е осезаема, а липсата на официална информация само засилва напрежението. Навярно, много от вас вероятно ще приемат темата с доза скептицизъм, защото нашите медии не я отразяват. Въпреки това, ви препоръчвам да потърсите допълнителна информация, защото паниката сред обществото на Съединените щати е напълно реална и преди да си кажете, че това не ви засяга, ще ви кажа, че по мое мнение събитие с подобен мащаб засяга целият свят, независимо дали тези обекти са извънземни или някакъв вид експеримент. Това засяга всички ни. Най-притеснителното е, че за такъв дълъг период от време никой от правителството не потвърждава дали това е извънземна инвазия, терористична атака, шпионска мисия на Китай или друга неприятелска към САЩ държава. Или цялата тази операция е добре подготвена от правителството за някакъв вид експеримент. Нека заедно разгледаме информацията, която имаме, и да се опитаме да стигнем до някакво заключение. За първи път в историята на САЩ граждани съобщават за толкова масова и явна инвазия на неидентифицирани летящи обекти. В началото тези обекти се появиха само над Ню Джерси, но сега са забелязани и в други щати, като Пенсилвания, Конектикът, Масачузетс, Вирджиния и Ню Йорк. Някои от тези обекти са с размерите на автомобил, което предизвиква сериозно притеснение сред населението. Сами може да си представите, че вида на подобни обекти над вас би било плашещо, а липсата на каквато и да е информация за тях ще доведе до началото на множество конспиративни теории. Сред населението се разпространяват различни теории за произхода на тези обекти. Някои смятат, че това са извънземни кораби, които проучват планетата ни преди евентуално нашествие. Други вярват, че това са шпионски дронове, управлявани от правителството. Конгресменката Марджори Тейлър Грийн твърди, че правителството контролира тези дронове и крие информация от обществото. Въпреки това, нейното изказване не е подкрепено с доказателства, а самата тя е известна с подкрепата си на различни конспиративни теории и често критикува действията на правителството. Президентът на САЩ Джо Байден заяви, че няма усещане за опасност и че много от тези дронове са законно опериращи летателни апарати. Въпреки това, законите за употреба на дронове в САЩ са изключително строги. Всички дронове на 250 грама трябва да бъдат регистрирани. Напълно забранено е използването на дронове над хора, обществени събития и определени зони, като летища и военни бази. Височината, на която е позволено да летят, е 122 метра над земята, като трябва винаги да са в рамките на зрителния обхват на оператора и управлението им през нощта е забранено. Нарушителите на закона могат да бъдат санкционирани с до $250 000 и подведени под съдебна отговорност. Тези регулации правят изказването на Байден доста нелепо, особено предвид мащаба на явлението. Фактът, че не се взимат сериозни мерки
срещу случващото се, според мен е ясен знак за пряка връзка на събитието с правителството. Доналд Тръмп от своя страна призова обектите да бъдат свалени. Междувременно ФБР заяви, че няма информация за случващото се и отказва да прави хипотези. Гражданите търсят отговори, но институциите на една от най-силните държави, разполагаща с огромен бюджет за военно-въздушна защита, не могат да им дадат тези отговори и не правят нищо по въпроса. Над Ню Джърси, мястото откъдето започна всичко, всяка вечер се съобщават за нови наблюдения. В Ню Йорк пистите на международното летище Стюарт бяха затворени, след като НЛО беше забелязано в ограниченото въздушно пространство. Говорителя на Пентагона Сабрина Синг заяви, че тяхната първоначална оценка е, че това не са дронове на чуждестранна организация или противник. Това изказване накара мнозина да смятат, че става въпрос за извънземна инвазия. Още по-странното е, че тези събития се случват само седмици след две публични изслушвания в Сената на САЩ, където законодателите разпитаха настоящи и бивши служители на Пентагона относно разузнаването, свързано с проект, който някога е бил наричан летяща чиния. Ще се радвам да споделите вашето мнение по въпроса в коментарите. Смятате ли, че това е извънземна инвазия или правителствен експеримент? Моето мнение остава същото, както и в предишното ми видео по темата. Аз лично не вярвам, че това е извънземна инвазия или че обектите са извънземни. Въпреки това, разкритията на подобна информация вече започнаха и повярвайте ми, промяната за нас ще настъпи съвсем скоро. Смятам, че обществото се подготвя за много по-голямо разкритие, което ще промени представите ни и ще преобърне живота ни. Ще продължа да следя темата отблизо, защото вярвам, че независимо дали живеем в България, Америка или друга държава, всички ние рано или късно ще бъдем пряко засегнати от това събитие. Ако видеото ви е било интересно, дайте палец нагоре. Ще съм изключително благодарен, ако го споделите с приятели. Така не само ще подкрепите канала ми, но и ще помогнете тази информация да достигне до повече хора, тъй като медиите явно я пренебрегват. Също така се включете в дискусията долу в коментарите. Искам да науча вашето мнение по въпроса. Не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да получавате известия за нови видеа. Междувременно може да видите някои от другите ми видеа пред вас. Благодаря за вниманието и до следващия път.